Книгата «Великите владетели на Второто българско царство» представя археологът професор Николай Овчаров в регионалната библиотека Петко Рачев Славейков в Велико Търново във времена на храбри рицари, пагубни нашествия и чумни епидемии, на дворцови интриги, възходи и падения на огромни империи. Българският народ не само оцелява, но и оставя своя значим отпечатък върху световната история. И сред причините за неговия успех са храбростта и разсъдливостта на редица велики владетели, които не се отказват от грандиозната идея на Симеон Велики за българска империя. Тази книга е за шестима от тези владетели. За царете Калоян, Иван Асен II, Константин Тих Асен, Теодор Светослав Тертер, Иван Александър и Иван Шишман, които със своите действия определят историята на Второто българско царство. От бързия му възход след освобождението от византийска власт до героичната съпротива срещу османското нашествие, каза професор Овчаров. Това е една нова история на Второто българско царство. Разбира се, тя си има своите особености. Това не е история на българското царство, но в нея са засегнати биографиите на всички, реално погледнато, от първите асеневци до последните, даже не бих казал последните царе, а техните наследници, Константин и Фружин, които продължават традициите на Търновското царство вече на други места. Сега, в книгата има 6 акцента обаче, това са шестима царе, на които аз посвещавам специалните части. Има ги останалите, но те са по-скоро като интермедии, докато шестимата, това са Калоян, цар Калоян, една моя любима тема. Всъщност някога през далечната 1998-1999 година първата ми книга в този цикъл, да го наречем, беше посветена точно на Калоян. Тя претърпям доста издания по-нататък, но вътре с много нови неща вече тя е и така началната глава. Нали. След това е Иван Асен II, една много важна глава, която написах буквално последно. Тя не е излизала в отделни части, за първи път излиза нали, тук, но е много интересна и наистина показва един нов поглед върху това най-велик български цар на Второто царство. По-нататък отиваме към Константин Тих. Пак една моя любима тема на един онеправдан, незаслужено български цар, Теодор Светослав, Иван Александър и Иван Шишман. Това са всъщност 6 акцента в книгата, но пак казвам, всъщност вътре са засегнати всички нали, останали, като един прилива в другия. Така че в крайна сметка се получава една история на Второто царство. По-скоро като история или като личности, как ги разглеждате? С техните особености и характерни, които за времето или какво? Ами то няма как да бъде. В крайна сметка не може да извадиш една историческа личност от контекста, от своето време. Така че всъщност и от двете страни. Разбира се, за всеки от тези царе аз се опитвам да направя портрет, особено накрая вече, след като се разгледа неговите действия, какво представлява, как е показан и така нататък. Има нещо обаче, което много силно отличава моето изследване от други изследвания до този момент. Аз съм историк и археолог. Така че вътре има изключително много археология. Разбира, историята е на първо място естествено, но и археологията като наука, която помага на историята да види нещата. Примерите са многобройни, не мога да ги давам, като се започне от примера на цар Калоян и неговия пръстен и мистериите около пръста на цар Калоян и се стигне до последните надписи на Иван Шишман, нали, които бяха открити наскоро в Шумен, летописни бележки, които не бяха известни преди това. Смея да твърдя, естествено читателите ще кажат, че тази книга ще ни покаже историята в една малко по-различна светлина. Много от нещата ще бъдат са показани в нея по един по-различен начин от това, което е писало до момента. Пак казах за Константин Асен, вече говорих, за Иван Шишман също, две личности, онеправдани бих казал от историята, незаслужено, които сега намират своето място.